Здравейте хора, аз съм KocoBG и днес ще ви покажа моето лего багерче. Както виждате, това е то и малко съм болен. И вижте, това е неговото гребло. Вдига се нагоре, но сега не мога нещо. После ще го правя. Ето, вдига се. Гледайте. Ето, вижте. Ето тук отзад има пак една колка, която се върти. Ето. Може и да се разтяга. Вижте. И това ще е за днешния клип. Ако искате да гледате още такива клипове, поставете един лайк и аз ще продължавам. Чао хора!